Корабите играят централна роля в човешката история от хиляди години. Те са не само средства за транспорт, но и инструменти за откриване, търговия, война и културен обмен. От древните египетски слънчеви кораби до съвременните ядрени авионосци и екологични плавателни съдове, еволюцията на корабите е отразена в технологичния процес и променящите се нужди на обществото. Независимо дали става дума за грандиозни исторически събития или ежедневни международни търговски дейности, корабите са неизменна част от развитието и свързаността на света. В следващите 10 факта ще разгледаме някои от най-забележителните аспекти на кораби, които подчертават тяхното значение и разнообразие. Нека започваме. Най-старите кораби. Най-старите известни кораби са египетските слънчеви кораби, използвани за ритуални цели около 2500 година преди новата ера. Титаник. Титаник е един от най-известните кораби в историята, потънал през 1912 година с плосък с айсберг, което довело до смъртта на над 1500 души. Модерни круизни кораби. Най-големите круизни кораби днес могат да поберат над 6000 пътници и разполагат с множественото удобство като плувни басейни, театри и дори аквапаркове. Контейнерните кораби играят ключова роля в глобалната търговия. Най-големите могат да превозват над 20 000 стандартни контейнера. Авионосци. Авионосците са плаващите летища, които могат да носят десетки самолети и хиляди военни служители. Те са основни компоненти на военноморските флотове на големите световни сили. Първият железен кораб. Great Britain, построен през 1843 г., е първият железен пароход, който е успял да направи презокеанско пътуване. Ядрени кораби. Някои военни кораби и леторазбивачи използват ядрени реактори за захранване, което им позволява да работят без нужда от презареждане в продължение на години. Скорост на кораби. Най-бързите кораби в света са хидрофоили и скоростни катери, които могат да достигат скорости над 100 км в час. Исторически открития. Корабите са играли ключова роля за откриването на нови земи и континенти. Христофор Колумб, Васко да Гама и Джеймс Кук са само някои от известните изследователи, които са използвали кораби за своите открития. Екологични кораби. Съвременните кораби все повече използват зелени технологии, като слънчеви панели, ветроенергия и по-ефективни двигатели, за да намалят вредното си въздействие върху околната среда.